Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветомир Цачев пита какъв беше смисъл от преминаването на Racing Point в Aston Martin и от Renault в Alpine, като си има предвид факта, че тези два отбора се бореха за трето място при конструкторите, а сега са в дъното на колоната, бореки се с Уилямс и Алфа Ромео. Значи, промяната на имената, промяната на представянето на отборите във формулата, специално Aston Martin и Alpine, е пряко свързано с големия бизнес, в който тези екипи участват по един или по друг начин. Значи, глобалната стратегия, примерно на Renault, е свързана с това да развие марката Alpine като спортни продукти, които да станат популярни в целия свят, които да бъдат пряко свързани с състезанията и очаквано в някаква степен Лука Ди Мело, който реши да възроди наистина активна Алпин, защото в продължение на доста години Рено се колебаеха, имаха някакви проекти за Алпин, но нищо сериозно. Сега вече, разработвайки глобалната стратегия за присъствието на цялата група, на Дачия, на Рено, до някаква степен всичко това свързано с Нисан, Митсубиши, и те решиха, че ще направят Алпин наистина много популярен продукт, ще развият вероятно гамата, защото в момента имат само единствен модел. И трябва да направят Алпин световно известен продукт. Нещо, което Формула 1 би могла да направи, защото наистина популярността и каквото и да се случва е изключително голяма. Затова решиха да преименуват отбора и да стане Алпин. Рено, тъй или иначе, ще има по-скоро една малко по-различна еконасоченост, електрически автомобили, и в тази връзка предпочетоха Рено да не се асоциира така с спорта, както това се е случило в миналото, но света вече е различен и затова беше избрано името Алпин. Иначе инвестициите, които бяха направени в отбора, съвсем не са малки. Мисля си, че просто нещата тази година се получиха и от гледна точка на това, че реално се промени цялото управление на Алпин. Последния брой на списанието ни, впрочем, сме направили много подробен материал на това как в момента Алпин се промени като начин на работа, кои са хората, които управляват Алпин, откъде идват, какви са взаимовръзките между тях. Винаги, когато има такава голяма трансформация, напускането на Абитабул, води до сътресение, води до проблеми. Те имат и чисто технически проблеми, за които, примерно, говори Марчин Бутковски, за това, че нещата в аеротунела не са се получили, няма съответствие. Алонсо, каквото и да си говорим, две години не е бил във Формула 1, самия той не се чувства достатъчно силен и уверен в колата, така че резултатите им не бива да са чак такава изненада. При Астън Мартин нещата са също в подобен ред. Значи, големия човек в Астън Мартин вече е Лоран Строл, който е реално управляващ и автомобилната компания, и при положение, че купи отбор във Формула 1, беше повече от ясно, че ще направи връзка между тях, ще вдигне Астън Мартин като популярност в световна така суперсила, ще трябва да направи всичко това и с съдействието на Мерцедес, там има преки връзки. И нещата също са по-скоро маркетингово ориентирани към едно съвсем различно ниво на представяне на този доскоро съвсем скромен отбор. В крайна сметка Force India Silverstone беше един от най-малките отбори във Формула 1. Сега нещата са различни. Те реално са два пъти повече. В момента има към 500 души, които работят в този екип. При положение, че само преди година, година и половина бяха 250, а преди това бяха и по-малко. Да речем, ще ви дам един пример. Те имаха един единствен пресофицер, нали, Уил Хинкс. Много готин човек, страхотна комуникация, който вършеше супер работа. Към Уил Хинкс, когато дойде Строл и пое отбора, имаше още една дама, която взеха от ФОМ, за да му помага, бяха двама души. Сега са четири човека, само пиар отдел за Формула 1, начало с Мат Бишъп, който беше на времето комуникациите на Макларан в епохата на
на Рон Денис, с огромен опит, но с огромна заплата, с съвсем различна позиция вече в света е отбора на Астън Мартин в Формула 1. Привличането на Фетел и така натам. Всички тези неща са с една глобална перспектива за много-много години напред. Сега тази година нещата не се получават. И заради смяната на правилата, заради това, че те следват концепцията на Мерцедес, доста подробно говорихме за влиянието на измененията в регламента за представянето на автомобилите, за това, че хоризонталните автомобили са по-засегнати от тези промени в сравнение с тези с по-висока гълна наклон на шасито. Но това са глобални процеси и пак казвам, те са с перспектива за много години напред. Няма как в момента да се влияе промяната на едно или на друго име. При положение, че са инвестирани толкова много пари, хората гледат напред в бъдещето как тези пари да се върнат и да направят още повече пари с това, че примерно Астън Мартин да не бъде толкова екзотична марка, да стане по-популярна марка, същото се отнася и до Алпин. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.